Готов ли си? Да, hit it now. Fan, friendly, fan, friendly, fan, K-pop fan. Fan, friendly, fan, friendly, fan. Здравейте! Днеска ще реагираме на Enhypen, Drunk Taste. Аз съм Сава, а това е Гаро, Здравейте. който замества Марио или Да. ни е гост. Може би серия от гости започваме. Ще видим. Продуцента може да каже. Нямам идея кой е. Така че ще пуснем клипчето и ще видим тази А, импровизационна Окей. реакция. Аз го командвам. в момента. Извинявай, Да, да. ти си на гости. Само кажи старт, за да мога да се синкна видеото после. Старт. Започваме на спирка, някакви младежи. Чакаме автобуса. Явно са приятели. Все ни пускат младежи, които са самички по тъмни места. Ученици. Кей-поп, какво ти кажа? Чакай, махнем рекламките. Мерси YouTube. Да изкарват пари. И това момиченци. Забравиха Или? си тетрадка. Ехе... И бележки. Парти? Какво беше? Не знам, кратичко Предполагам, беше. че е покана за парти. Това става малко крипи тук Това на не е хорър окей. филм. Те са върколаци. Партито почва. Тук съм мотен, няма какво да... Предполагам, че това е един от групата. То с тия групи са горе-долу, може и цялата зала да се е напълнили. Музиката мачка. Типична парти музика. Това беше вип стаята, видя ли? Мязаше като за след рожден ден. Имаше някакви балончета, чудеси. Според мен това беше хоста. Да, рожден ден има. What? Изведнъж изкочи такъв. Добре, паранормални работи тук. Очаква да играят тук нещо белот прич. Ето игра, да, бе. Мачката. И се им остави целият дансинг само за тях. Да. Всички вече уморени, те все още имат енергия. Те мислят, че са гвоздия на програмата. Малко им е лошо. Ето да, еха дейст. Защото са дрънк и дейс. Да. Това са тези размазани кадри. И изразходват енергията станции. И... Ма са някакви магически пичове явно. М-м. А дрехите малко мязат на Хогвартс униформа. Тоест може да е нещо от такова магическо училище. Може, да. Този сам ще си пие кръвта. Окей. Аз си мислех, че е вампир, между другото. Такъв хем е плет, кос. Има някаква лойка вампири и... Кей-попъри. Не бе, бъркла си в началото. Да, и пият кръв и... Така от зомби подходката скачат. Може би това е танц за трансформация. Защото е доста животински. Яко е. Ето ги двамата върколаци. Те са още. Ще има ли бой? Този е готов. С тези погледи. Този е готов да... Здрасти имаше. Смениха сега сетинга. И сега в подземието сме тук вече. Какво е това? Някаква булка. The Night Mother. Играл ли си Skyrim? Не. Тук и облечени. Яки са. Окей, те са вампирите. Това са вампирите, 100%. В униформите си вампирските. И сега ще направи... Само хубават материал, навсякъде го разливат. Та с кръв толкова ли им е се тая? И сега фонтана цели ще... Окей. Продължавам. What? Значи това е партито от горния апартамент и... В горния апартамент пича си има... Стана доста кръво. От една капка. Затова мразя съседи, човек. Да. Обаче смениха и музика и... Както очакваме... този фонтан остана лошо от кръв. Тук това е... Продължава да е. Фонтан се оправил. Това е хубаво. Май пребоеди са. Да, оправи се апартамента. Не. Последно.
Аз още чакам върхолаците, между другото. Ето тук има и върколак вече, като походка. И накрая просто си играят. Не, още не е края. Тук само очакване кога ще Колко свърши. пъти клипа. може да спре тая песен? Обаче има... О, То вече заваля такова. Опияни се човек. от кръв ли? Чакай, не сме слушали. Айде де. Не са изяли върколаците. Масата идва на партито. И свърши. Така свърши. Свърши. А, Нашите мисли за този клип. Клипът беше определено дрънк и дейст от всякъде. Малко съм разочарован, че нямаше шоудаун между, предполагаме, вампирите, че са енхайпен, и някакви върколаци, които не ги видяхме в играта въобще. Нямаше сблъсък, да. Имаше билдъп Имаше сетъп, към да. някаква допълнителна история на клипа. Обаче... Не ескалира. Може би идеята е, че ще има продължение. Те, нали, K-pop групите имат такива дългосрочни концепции. Че изкарат, надяваме се, двата клипа, защото шоудауна трябва да се случи. Аз ни пускат само индивидуални клипове. Аз това сега го чувам. Така ли? Значи, обещаваме, ако има продължение на Drunk Days, не така беше? Да, Drunk Days. Ще го гледаме и него. За да има бой с върколаци и да. Моите мисли... Всъщност е хубаво заснет, красива работа. По танци аз много не говоря. Нали? Момчетата там кълчат, подскачат. Подскачаха доста. Радват окото. Обаче като история... май не бяха решили какво иска да е. Дали ще е парти тема, дали ще има някакво стори, там ще е за костюмите и за билдъпването на някакъв екшън. Те дори не успяха да го билдъпнат. После този младеж, дето сам си танцуваше такъв. Пред фонтанчето. Не, дето беше на долния етаж, дето всичко кръвяса. Да. После пък всички бяха в изчистен апартамент. Този беше в долния апартамент. Беше ли вампир? Не е ясно, не знам. Защо да се припадна от кръвта? Може би му става... просто такъв му бризлява от кръв. Може да се е сетил, че... че е кръв. Че е кръв? Кръв. Не се е сетил. Мисля, че боядисват примерно такъв. Между другото, аз като го видях този момент и си мислех, че той ще преживее трансформация. Един вид като алтернативен метод на това да станеш вампир е да ти наводнят апартамента отгоре с кръв. Трябва да е вампирска кръв, май. Или? Да. Емионът, нали, си беше пуснал своята кръв. Боднал, да. И после бяха при него, защото вече са холмито, нали, смисъл, всички са вампири. Всички са вампири. С върколаците нищо не стана. Върколаците не разбрах какво... Да. И това момиче откъде е тръгнало, колко време е трябвало да се придвижи, за да... Защото тя пристигна, нали, тръгна нощно време. Да. И пристигна чак сутринта. И не видях дали носеше книгата. Чакай малко. Но върши ли книгата? Това ме интересува. Секунда. Така, още маничко. Да, само картичката е, да. Само картичката. Книгата няма ли да я върнеш? Няма. Значи отиваш на партито неканена и не връщаш книгата. Не правете така. Натоки. Не е хубаво. Да. Аз малко съм несигурен какво правеше тази мацката, която беше в, предполагам, подземното скривалище. Тя беше там принцесата, може би те всъщност са и носили, ето те организират партита и всъщност гостите изчезват при нея. Те са вампири, които правят партита, канят някакви рандами, остават им и така на покани и после цял фонтан от кръв. Да. Искам, между другото, да се запозная с водопроводчика, който е направил този фонтан. Защото протече в долния етаж. Да, протече, обаче човек е направил цял фонтан в апартамент. Да. Ама те се пренесоха, то не е ясно и какво е това другото място. И дали всъщност не беше тяхното въображение, усещането, че всъщност те са като някакви... Ето може да е някаква алегория на това, че те всъщност като правят партита, пият там други работи, консумират и всъщност дали не се чувстват като един вид чудовища и на сутринта се връщат към човешкия си уморен образ. Сава, брат. Нали каза, че няма история? Да, ами... Това ще обясни защо няма история. Сега аз предполагам, че тук малко става въпрос за злоупотреба с
медикаменти, вещества. Да, не знам какво направим, сигурно това, да. Едно от всичките. Едно от всичките. Защото вампирите, нали, те по принцип, като пият кръв, малко са... Екзалтирани. Да, особено ако не е бил пиян, майко. Не смесвайте кръв и алкохол. Защо се телепортираха наляво надясно, това не ми стана ясно. Някакъв ефект от опиянението ли е това, че... Или може би е един вид как ума му има черни петна, в един момент е тук, в следващия момент някъде другаде. Да, ти забравяш, като си се алкохолизирал. Аз забравям по принцип. Сава, ти беше ли чувал до сега за Enhypen? Не. Това е група, която няколко пъти беше реквествана в коментари и в съобщения към нас, така че се радваме, че успяхме да реагираме на нея. Момчета бяха много готини. Добре, ти ни хареса, така ли? Ми хареса и да. Гледайте K-Sound. Лайкайте, сабскрайбайте, шервайте и всичко, ако обичате. Тук ще го изкарам после постпродъкшън. Това ще е. Да, направя така отпред. Да. Чао. Да гледате. До нови срещи. До следващата седмица всъщност. Да. Всяка седмица, всеки петък. Петък. Стига толкова сме закривали. Чао. Friendly fan, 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 fan.